Искаме на днешния ден да се молим за жертвите на комунистическия режим. Припомняйки си тези трагични събития от 1 февруари 1945 година, когато са изпълнени множество смъртни присъди, поставени от Народния съд на видни български политици, военни, общественици, а в последствие и на обикновените хора, включително и на духовници. С много голямо вълнение искам да ви представя гостите ми тази вечер като един паметен завършек на, честно казано, в деня, в който почитаме с толкова много мъка и усилия от страна на някои политически кръгове деня в памет на жертвите на комунистическия режим. И без да изпадам в евтини сравнения, искам да ви кажа, че първите кадри, които видяхте, са от днешното честване на този паметен ден, не в храма Александър Невски, нито в един православен храм, а в католическият храм в София. И то е поводът за това честване, е представянето на книгата на един човек, за когото сме говорили неведнъж в това предаване. И когато то беше в BIT и след това. Става дума за Георги Заркин. Един не до край разпознат дисидент и герой в истинския смисъл на думата. Разстрелян абсолютно без съд и присъда. След няколко удължени присъди на политическото му затворничество в Старозагорски затвор. Днеска сина му, Лъчезар Заркин, с съдействието и подкрепата на един изключителен човек, отец Паоло Кортези, който е създател на мемориален комплекс концентрационен лагер Белене, и на пътя за поклонение в памет на жертвите на комунистическия режим. Както с нас е и архитект Александър Генчев, който пък е дизайнер на цялата сцена на честването днес в католическият храм на София. И затова искам да ви кажа и да ви попитам, господа. Защо точно с книгата на Георги Заркин, която е съвършено непозната? Апостолът. Трагедия в 5 действия, посветена на апостолът Васил Левски. Защото Георги Заркин е познат, както вие казахте, госпожо Колезич, като журналист, като политически затворник, като дисидент, като антикомунист. Като смелчага. Като смелчага, който отдаде живота си за освобождението на България от комунизма. И сега този месец на 17-18 февруари се чества кръгла годишнина, се почита паметта на апостола на свободата Васил Левски. И ние с помощта на отец Кортези, който многократно е помагал в мои начинания на издаване на книги на творчество на Георги Заркин, решихме и осъществихме, издадахме книгата Апостолът, с която да отбележим и да почетеме паметта на апостола с кръглата годишнина 150 години. Това е трагедия, която е писана в стихове. Това е много... Коя година? 70-та година в Старозагорския затвор. Колко? 53 години. На 53 години? От 53 години след написването на книгата издаваме. А Георги Заркин е роден 40-та година. Той е 30 годишен, когато пише тази книга. Уникалното в книгата са, според мен, са две неща. Първо, тя е в поезия. Стил Шекспир, 250 страници, изключително така добре римувана и според академични литероведия литературоведи, е на изключително добро ниво. Предговора е уникален, така написан от отец Кортези. Той вижда двата образа на апостола на свободата и на Заркин в две различни епохи, двама герои, които се борят за освобождението на България. Книгата е съобразена с историческата истина.
поднесена е по един уникален начин и тук се представя за първи път Георги Зарков като драматург, но искам и друго да подчертая. Защо е необходимо частни лица, патриоти, в пълния смисъл на думата и в лицето на отец Кортези и на всички, които помагате, включително и вашия екип телевизионен, защо няма държавна политика по този въпрос да се смени ценностната система? Защо продължават поколения наред да се обучават, да се възпитават с поезия на съветски разузнавачи и така нататък? И по дни, да, така доста... как да кажа, доста дефицитни от към историческо знание учебници по история. А отец Кортези, ние следим вашата работа от много години, включително и така в сложните ви взаимоотношения с българските предразсъдъци по отношение на комунизма, на паметта за комунизма. Защо и как стигнахте точно до името Георги Заркин като представител на тази непризната група от хора, които са жертвали буквално живота си, за да отстоят своите убеждения? Да. Аз достига до Георги Заркин, добър вечер на всички. Чрез него ние се запознахме по време на събитията в Белене за памет на жертвите на комунизма. И... да, ето го и... аз искам да покажа на хората, ето тук този каталог за мемориалния комплекс, който е дело наистина главно на усилията на отец Кортези, което е смайващо, наистина. Да, да, да се връщаме тук. И той преди някои години винаги ми показва рекописи или оригиналите на... и казва колко трудности среща, за да се произдава, да намеря издателство, да се популяризират. Ние преди 5-6 години по същия начин сме издали като културен център Гени Босико Белене записките на българските страдания на Петко Гойски. Бога да го прости. Така. Беше юбилей преди някои дена. Друг приятел също, който идва и казва колко е трудно да се публикува, да се разпространява тези спомени наистина качествени. И тогава аз обещах на него, ще го правим. Ще правим нещо за Георги. Сте прави. Тази година се впада този юбилей точно на Апостола, на Лески. Айде да го правим. И лятото го правихме. Да, направихме. Заедно и... реализирахме. Оказва се, че е доста богато от творчеството на Георги Заркин, който всъщност се е съпротивлявал вътре в затвора. Да. Аз прочетох романа Чест, например, много интересно. И също той ми остави Вулкан и други стикове. За мен стикове е малко трудно, защото много думи не са обичайни. Но романа, например, е много интересно, много... Да, романа Чест, който също сме представили. Да, и качествено. Да, разбира се. И много заинтригуващо влиза вътре. Наистина представя преживяването на хора от друг поглед. Не от официален поглед, от властните. Точно, от крайно неофициален, от репресирания поглед. Да. От свободен поглед. От свободния поглед. Репресиран от режима, директно. Има и един друг ъгъл в романа. Той е написан през призмата на, на западноевропейския философ Томас Карлайл. Английски философ, живял преди повече от 150 години. Много тънък момент, който малко трудно се забелязва. Заради това така философски е погледнато на нещата и така по друг начин са развити нещата. И героите от главния герой в романа, от герой на социалистическия труд, попада в затвор, осъден на смърт, съдбата на смъртните в затвора, нали, понеже той е вътре, Георги Заркин, в затвора, съпреживява всички тези неща и заради това представя и Левски по този начин. Защото и той е в такава революционна ситуация, както е бил. А не звучи ли по някакъв начин архаично според вас? През архитект Генчев, през един абсолютно непознат текст в стихове, писан в затвор през 70-та година, време, което в момента ни изглежда толкова далечно, поради това, че този период на затворничество на такъв тип хора, като Заркин, така е умишлено или не премълчаван.
А какво прави тези творчески усилия толкова актуални? Творчеството като съпротива срещу несвободата ли? Ами, съпоставката на делото на Георги Заркин с делото на Васил Левски, наистина, може би в първи момент би стреснало хората, тъй като образа на апостола в българската история е митологизиран. Георги Заркин не е така познат. Но всъщност, погледнато по-внимателно, те наистина са двама аналогични борци за едно и също нещо в две различни епохи. Това, че от дистанцията на времето образа на апостола е стигнал до тези нива на почет, каквито ние днес виждаме, не означава, че делото на Георги Заркин е по-малко значимо за нашата история. И един хубав анализ на делото им, на начините, по които те са се противлявали, може всъщност да покаже, че образът на Георги Заркин след известно време ще бъде на нивото, което е този на апостола. Има ли, отец Кротези, елемент на подценяване или на небрежност към паметта за жертвите на комунизма? В това число е към хора като Заркин, между другото. Тук темата е много сложна, много комплексна. Влизаме в много неща. Дано да не ви звучи неделикатно, но все пак това прави впечатление. Да, но аз мисля, че трябва да се грижи за памет, трябва и да слагаме малко сили и средства тези гласове от миналото да излиза отново наяве. Преди всичко, мемуарите или тези творчества. Документите. Например, за Георги Заркин. Днеска много хора могат да пишат за Васил Левски, например. С комерциална цел. По принцип, днеска някой пише, за да се продава, за да е популярно, дори да е бестселер. Аз мисля, че Георги Заркин, когато е написал това нещо, не мисли за това нещо. Това е като наследство. Това са думи, които излизат от душата, не за да бъдат продадени, дори той мисли, че сте бъдат изгорели и загубени завинаги, но тези думи излиза на сърце, което страда също. Да, от един като упование в... Невин човек. Той не пише пред компютъра в комфортна зала с климати, той пише в килия. Невинен човек, лишен от свободата, защото се грижи за свободата на народа. И защото има ясна политическа позиция срещу тоталитаризма. Да. И за това за мен са много ценни, дори аз да не разбирам 100% всяка дума, всеки стигнал, аз го прочетох и съм развълнуван. Аз не съм българин, но да се запознавам с Васил Левски чрез тази трагедия, тези думи тежат, защото са думи на човек, който плаща с години, дори с живота си. Той също би 30 годишен като Васил Левски. Тези млади, по-млади от мен, убити, защото са вярвали в свободата. И са се опитвали да правят нещо с силата на думите си, поне. За Георги Заркин продължава да има някакво оглушаване, Лъчезаре. Някакво умишлено късоглество. Защо? Защото не искат да се знае за такава борба. Не искат, просто той си, неговия образ искат да остане в забрава. Изпъкват хора, които, да кажем, се подписали политически декларации. Дори такива на думи антикомунисти, евроатлантици, дисиденти се правят, че особената роля на Заркин в затвора, включително написването на отворено писмо до Тодор Живков, в знак на протест срещу окупацията, руската окупация на Чехия. Ето един оригинал, един лист може да видите, това от затвора. Обърнете внимание, на левия ъгъл има и печат, че от затвора.
Ето, а как, това е неговия почерк. Ми, това е неговия почерк. Той твори, той пише в затвора. Това се изнася. Едно е чрез администрацията на затвора. Те вярват, че неговото творчество няма стойност. Няма... И това е благодарение на няколкото констатации от Съюза на българските писатели, които казват, че неговото творчество не представлява никакъв интерес и няма литературна, няма литературна стойност. Което и няма... изобщо не се отнася за романа «Чест». Например, примерно, защото съм го представила и съм го чела. Да, и за него се отнася. И заради това е хора, които имат някаква ревност, хора, които са минали през затвора за кратко време, но бързо са се отрекли от, нали, от борбата. Аз не мога да обвинявам никой, всяка има предел на възможности, какъв тормоз може да издържи и така нататък. Обаче недостойно е, нали, за човек, който си е дал живота, който е с честност, с... се положил костите пред алтара на отечеството, да го в забрава да го правиш, да се опитваш, нали, да злоупотребява с неговия живот, с неговата дейност. Не е достойно просто така. Архитект Генчев, защо алтара на католическия, най-големия католически храм в София става сцена на тази мистерия, свързана се с съпротивата срещу комунистическия режим? Как си го обяснявате? Не е ли това удивително по някакъв начин? За хората, които познават по-близко католическата черква, това не е изненада. Католическата черква по принцип е изключително отворена към злободневните проблеми на хората и тя е много близко до тях. Католическата черква често се превръща в сцена. И ние всъщност не за първи път правим подобно нещо. В България това не се знае много. За жалост, ние се опитваме да го популяризираме, но преди около една година ние по същата тема направихме една международна конференция в Белене, която се проведе в църквата. И всъщност лекторите бяха на алтара. И през цялото време всичките дискусии, които нормално се провеждат във всяка една конференция, се случваха в залата на църквата. И още по-интересното е това, че тази конференция беше посветена на репресиите срещу хората на изкуството, като в частност ние бяхме стеснили, тъй като хората на изкуството е една безкрайна тема, ние бяхме стеснили погледа към музикантите. И ние бяхме поканили известни български музиканти, които застанаха на тази за тях необичайна сцена. И не само, че говориха, ами те и свириха. Едно име ми кажете. Две имена ми. Няма да ви изненадам, като ви кажа, че този, който свири, беше Васко Кръпката. А иначе останалите гости бяха професор Петър Цанков, известен с това, че е основател на групата Бандераците. Да. Известният български кларинетист Борислав Йоцов. Достатъчно басиста, ярки имена, нали, на Гюров, съпротивата срещу... Достатъчно ясни и ярки имена. Срещу униформеният мисловен процес, наложен от тоталитаризма. Отец Кортези, какво ви привлече българският вариант на свободата? На битката срещу забравата, защото много добре знаете, че тези хора по някакъв начин стоят все още в страни от искрената колективна общност на оценка. Аз вече съм тук от 12 години и мога да кажа, че имам малко опит. Аз идвам от Италия, като знаете, и ние били възпитани в памета специално към жертвите на фашизма и на нацизма. При нас е нормално и в училище, в църква, всички говорят същия един език. Ние почитаме жертвите и в детските градини на фашизма и на нацизма. По-малко се говори за жертви на комунизма. Може би, ако сега се прибирам в Италия, сте почва да разпространява и памет към жертвите на комунизма. Не само България, в Румения, Албания, Русия, Китай. Тук България
през тези години се запозна с стотици хора, които се грижат за памет на жертвите. Има. Има такива, може би не отива по медиите, но има. А как си обяснявате това, хора, че не отива по медиите? Или трудно се добива? Трудно. Аз се опитам през последни години, заедно с някои други, наистина да разпространяваме тази тема, да е обществена. Защото тези жертви не са само баща на Лъчезар Заркин, той като син да го почита и това е важно. И няма как да го забрави. Но още повече, че той е бил дете. Да. Когато тези жертви са българи, са част от българския народ и не са едни, две, три, са 200, 300, 400 хиляди, не знам колко са побройно, за десетки хиляди. И цялото стезло трябва да се грижи за тях. Цялото стезло, независимо от каква гледна точка, но те са българи, невинни, дори някои много умни, много елита на нация и дори да са скромни селяни, които не са били да не са искали да влизат, така за сето са ги изпратили в Беленен. Но и те са жертви. И няма как да не ставаме в страната на жертвите, на невинните, на достойните хора. Не иска се разбра пак покрай деня на започи. Не, стана отново ясно и се говори за това, че над 20 000 души са преминали през концентрационния лагер в Белене. Горе-долу, да. Над 20 000 души. Някои от тях осъдени от Народния съд, други още без съд и присъда. И нашите свещеници, католически свещеници, протестантски пастори, православни. Имаше една попска бригада. Попска бригада с католически, православни и протестанти пастири. 150. Да, но като че ли православната жертва, като че ли в момента не е в центъра на интереса на Българската православна църква, което съжалява, е смущаващо. Аз видях и днеска по медиите, някъде са сружили паникиди във Варна, Мизля, в Ловеч. Днеска имаше паникида с митрополит Гавриил. Тук там има, може би трябва да се продължава по тази линия. Аз само съветвам моите събратия. Наистина трябва ние духовници да даваме дух на хората. Това, и пример. Това не е политика, това е паметта, е нещо, което ни учи Библията. Нашата вяра. Ние сме народа на памет. Цялата Библия е памет. Цялата християнска литургия е памет на страданията на Исус Христос. Той тя е предание. Той е невинен човек, убит на кръста на 30 години вестра, като Васил Левски и Георги Заркин. И същия Исус Христос е преживял това нещо да си жертва. И ние възпоминаваме Исус, възпоминаваме и други невинни. А има ли, така, опасно ли е, че има монополизация на темата жертви на комунистическия режим от хората, които всъщност продължават по някакъв начин да го подкрепят, нали? Ето в Италия, казва отец Кортези, има ясно разграничение жертви на нацизма и на фашизма, защото има много музеи, лагери, превърна в мемориали. Паметта е жива. Книги, у нас фирми. Обаче има рязка граница все още между жертвите на фашизма и жертвите на комунистическия режим. Аз бих отговорил по един малко по-различен ъгъл. Понеже се заговорихме, вие попитахте защо не стига това до медиите, дали е труден достъп до тях. Това е почти същият отговор. Аз смятам, че ние бъркаме в едно друго място. Ние бъркаме в начина, по който комуникираме тази тема. Кои ние? Всички. Обществото. Една от причините да създадем тази изложба, за която може би ще стане малко по-късно дума. Това веднага трябва да стане дума. Да стигнем до темата за репресиите срещу хората на изкуството, беше едно многобройно мое и на един кръг около мене хора посещение на различни конференции на темата, на които се събираха един тесен кръг от хора, които си повтаряха през цялото време едно и също нещо на един високо научен език
И тези конференции свършаха винаги с едно и също заключение, че най-важното е младите да знаят. В един момент аз се запитах, добре, първо, къде са тези млади на тези ваши форуми? И как вие мислите, че тези млади биха дошли и биха стояли 4 часа по начина, по който вие комуникирате тази тема? Ние трябва да търсим начин, по който тази неприятна, тежка тема, за която едно... отгоре на всичко подсъзнателно буди чувство за вина в обществото. Точно така. Тази тежка тема да я представим на младите хора, които в днешното време имат толкова много други съблазни и ритъма, под който минава техния живот, е толкова динамичен, че ние няма как по този архаичен начин на комуникация да стигнем до тях. Това, което направихте днес в София, в католическия храм, вашата изложба, предложение за промяна ли е на този архаизъм? Тя не само, че е, а тя е факт като промяна на начина на комуникация с младите хора. Защото темата за музиката е любопитна тема за младите хора. Но младите хора никога не са погледнали музиката през призмата, през която я показваме ние на тази изложба. Чрез съдбите на репресираните музиканти, които голяма част от които са създавали музика, която тези млади хора и днес слушат. Защото тук има една... Хайде да не казваме, че те днес слушат Бандераците или класическите произведения на Джаз Овчаров или на други класически, истински класически български музиканти. Но в основата на рока... Е съпротивата. Е съпротивата. Но те не знаят съдбата на техните далечни идоли, които подсъзнателно всъщност те слушат чрез новите форми на изява на рока. И изложбата е къде? Пак там. Изложбата е в църквата. Тя ще остане в църквата, но не в сградата, самата зала на църквата. Ще остане в залите, които са отдолу и всеки би могъл да отиде и да я види. Тя ще стои поне 2 седмици там. Така че темата за изкуството е една от различните възможни форми, през която ние можем да комуникираме с младите хора тази тема за тоталитарни. И темата Георги Заркин като, като човешка метафора на съпротивата през изкуството, през думите, през словото, през върността. Ами, уникален е като творец и като човек. Това е новото издание, което предстои. Готова пак е книгата. Пак с Отец Кортези. Но в този път. Може, Марко. В страната на розите. В страната на розите. Това е драматизация на приказка, която е цялата в символика. Разказва се в нея, пак е в стих, драматургия. Разказва се как един дядо на смъртно легло разказва на внучката си и на внука за една красива страна на розите, в която нахлуват едни много красиви пеперуди, които снасят гасеници и които опосват всичко. Разкрива се кой праща тези пеперуди. Главният герой на приказката унищожава чудовището, което бълва, но е преди да го унищожи... Никъде, това е спойлер вече. Ти разказваш, ти разказваш сюжета, но всъщност беше важна тази среща наша. Да. Изключително. За да покажем, че има начини нестандартни, алтернативни, включително и през вярата, да бъде запазена паметта на тези така недолюбвани жертви на комунистическия режим. Официозно недолюбване. Може би от срам. Много ви благодаря за това участие. Пак искам да дойдете в това студио. Възхищавам ви се, Отец Кортези, за усилията. Мога да поздравявам с някои думи от Георги Заркин. Заповядайте за финал. Вие преди малко попитахте защо пред ортара това събитие. Аз използвам думите тук на страница 33, точно се нарича пред ортара. Да. И тук пише Георги Заркин. Дяконът Лески е сам в църквата. Втречни ли поглед в Исус Христос и Божията майка в ортара. Разочарован напуска църквата и се прибира у дома. И тук той говори и размишлява. О, Боже мой, как бих стоял аз безучастен, когато гледам как невинно кръв се лее на мои сестри и братя от убиец страстен.
та пред очи ми почва да темней. Сърцето чак ми в гърдите лудо клопа. На мене за какво тогава ми е живота, когато човек не с вяра трябва да се покори. Аз мисля, че тези думи говорят. Да, защо това е достатъчно предотара? За финал. Благодаря. Безучастието е престъпление. Да. Част от престъплението. Благодаря ви за това участие. Отец Павло Кортези, Кортези Лъчезар Заркин, син на Георги Заркин и архитект Александър Генчев. Така се приключваме това предаване, но мислите ни продължават и следващата сряда, това надявам се да пролечи.